Здравейте, момичета! Представям ви професионална електрическа пила за маникюр и педикюр UV 601. Има три цвята – розов, черен и бял. Освен стандартния набор на накрайници, и в комплекта има още и шлайф шапки. Пила изглежда много стилно и е изключително функционално. Тук отпред има места за слагане на накрайници и което е много удобно, има място за ръкохватка. Отпред се вижда цифров дисплей и има едно кръгче, което се сменява цветовете при различни обороти. Има копче за включване и изключване, има копче, което прехвърля направление на ръкохватка в дясно или вляво. Отзад има всички отверстия и тук има едно място за още една ръкохватка или да сложите, примерно да се зарежда телефон. Преди да започнем работа, трябва да проверим дали е заключен накрайник в ръкохватка. Тук се вижда как се отключва и как се заключва накрайник в ръкохватка. Така е отключено. Така е заключено. Преди да започнете работа, проверете дали накрайник е заключен. Това е задължително, иначе пила ще изгори. Натискаме копче включване. Тук се вижда дисплей и има светлина. Завръщаме и се чува работа на пилата. Цветовете се сменяват в зависимост от количество обороти. Има още една много хубава функция. Натискате копче и се слага пауза. Натискате пак копче и пила продължава да работи. Натискате копче и задържате, пила се изключва. Натискаме и задържаме. Пила е включена. Освен функция пауза, има и функция памет. Примерно слагате пила на 30 оборота и изключвате пила. Следващия път, когато я включите, тя ще се включи на 30 обороти веднага. Така. Готово!